И здравейте, хора! Аз съм Томис Влог и сега ще снимам на Clash of Clans. Аз съм доста развит. Да знаете, че не съм читнал. Аз съм на iPad. Да се знае. Защото там по принцип няма. Ето ми моята яка войска. Тук моя клан. Българския. Ако изобщо някой ме хареса, ето го клана, виждате го. Сега тук се пускат песни, да. И добре, хора. И аз казвам сега, че ще снимам на тази поредица, ако събере 2 лайка и най-много 2 дислайка. И няма от рода коментари, ти си курва и такива неща. Защото... Абсолютно. И така, хора. Добре, в мъжки род. И така, хора, това беше за този клип. Казвам, че ще правим поредичка и до скоро.